Борислав Михайлов подаде оставка. Това съобщи самият той по време на брифинг след заседанието на изпълнителния комитет на Българския футболен съюз. Откакто завърнах начало на футболния съюз, аз, ръководството на футбола, цялата администрация на съюза и всички участници в футболния процес бяха подложени на нечуван натиск, постоянни критики, клевети, лъжи и агресии. Въпреки това, за сравнително краткото време изпълнихме голяма част от целите, които заложихме в 4-годишната си стратегия за развитие, която беше приета на последния конгрес, който спечелихме. Да, националната отбор не се прави на ниво, на което всички искат. Но когато става въпрос за топка, няма как да се дадат гаранти за успех. Всичко останало, което е зависело от мен и ръководството на футболния съюз, е изпълнено. Михайлов заяви, че се чувства истински горд от постигнатото и благодари на екипа си за упоритостта и здравите нерви. Имате оставката ми, която е и благодарение на вас. Нито един клуб не ми иска оставка. Нито един. А мене ми избират клубове. Клубове за феновете, но футболните делегати са тези, които работят ежедневно за футбола и те избират президента на футболния съюз. Така че ви пожелавам да не се намесвате в избора на следващия президент и да бъдете много по-щастливи, отколкото сте били с мене. Аз ви благодаря, че през цялото време ме държахте във форма. Благодаря. Досегашният президент на БФС не отговори на въпроса дали отново ще се кандидатира за позицията. На 6 декември ще бъде свикано и ново заседание на изпълнителния комитет, на което ще бъдат приети дневен ред, място и дата за предстоящия конгрес за избор на нов президент.